Какво става, хора? Аз съм Scratch, днес ще играем Happy Wheels. Добре, аз съм ги наредил вече по рейтинг. И да започнем от това, зомби атак тест. Press up to punch to left shift. Какво? What? Escape air. Какво стана, бе? Те не стоя да свана, какво се прави? Какво? Даже не става да разбира какво се прави на шпанкниво. Ага. То драгацка! What the fuck? Добре, това ниво не го играем. Ще играем с Superman Challenge. Какво се прави тук? Аз го минах начало. Добре, сега ми хареса и ти. Once a боле. Добре, ти го знам. Опа. Айде. Не, бе! Добре, мислех, че е един. Yes! Добре, изкото ма те. Extreme BMX. Изберем нашия приятел с снус, да. Maybe дъмгаден. Добре. Какво? Къде ми дърпи? Татко, без ръце си! What the fuck, бе? Добре, начало. Тате, виж как си мятам ръце ти! Браво, синко! Татко! Татко! Татко, чути ми са брата, бе! На мен газа, синко! Всъщност крака, извинявай. Добре, ще опитам друго ниво. Ще опитам хипи левел 1. Добре, щастливото ниво. Надявам се на мен да ми стане щастливо. Добре, ако стане. Добре. Jump, jump. Аде, хоп, jump, да, браво. Jump. Добре, не трябва да скачам. Не трябваше. Краката ми, бе, момче. Чакай. You love me? No, yes. Сигурно yes, я знам. No. Добре, как да му кажа? Ама, нямам ръце. Не мога да скоча до там. Благодаря. Много ти благодаря. Даже не те обичах малко сна. Рън. Не! Добре, но не се гледа това ниво. Матрикс Knife Fight. Ола! Макар че им падна тигана или какво беше там. Ще опитаме Offroad 3. Спрейк да спряш щети и да. Контролите са... назад. Сега. Защото съм пресвичи краката. Добре. Аре, хоп. И да, това е победа. И да награем на салто. Добре. Ще пробвам и... Добре. Само съсъгна даже. Не съм го... без да искам да кажа. Чакай, дай преднина. Защо мама гони? Искаш да му направил. Иско! Чакай, не нагони! Чакай! Jump!
Остава тук е! Нямам крака, бе! Не! Моля! Хубаво. Им дай един транспорт. Да! Добре, това беше яко. Сяшката ми... Ето, Drunk Wheels. Нищо там. Боли ме! Използвам наркотици. Газа ма боли! Ръката ми! Що съм гръмнал, бе? Бягай, всичко! Бягай, колкото са може по-бързо! Чакай! Давай! Куда? Догона, бе! Добре, искам... Балтро... Добре, те ги обичам. Не! Да. Какво ли там? Аз искам много, защото ми изчезнаха той и ми изчезна. Арбе! Абе! Не ми е честно! Фъргнай надалече! Към пак. Абе! Не е, там друго не. Спри, брат! Колко им? Къде? Ето, бе! Любимото ми ниво, как може така глупост да измислям? Добре. Чакай, мисля, че трябва да стъпа на него. Не разбрах се, окей, снима. Добре, не става фанат даже. Настра. Добре, чупих си ръката, не е честно. Добре, това е било просто, може да се спусна и пак да победя, но добре. Cure boss? Не, чакай, да, добре. No! You are fire, ти си уволнен, не съм уволнен. Ти си уволнен. Това отново победих. Сега... Чакай, Макдоналдс имаше и това. Макдоналдс е. Танта. What? Ако от това са направени... От това са... Не знам, че това не са направени, но добре. Искам лимбо. Лимбо, тройно. Това ще помни нашото тошинс. You can crawl. Лимбо. Тетка! Ние сме лимбо майстори, Супер, завърших! И отново искаш, нищо не разбра да кажа. Татко! Газете ми стърчетка! Татко! Добре. Това не го сващам. Space Pro, да. 360 спин. Аре, не, добре, разбрал го. Добре. Стига, Искам пак. Искам отново да го... Абе, то много гадно ти, бе! Добре!
Сега ще малко повече. Добре, хора, да. Ами, това беше клипа, надявам се да ви е харесал и до скоро.